Мисля, че трите думи, които ме описват най-добре, са дълготърпелива, прощаваща и благодарна. Най-голямото предизвикателство през последните 10 години, може би, беше момента да се съхраня, да се науча да бъда търпелива и да се науча да бъда благодарна за нещата, които не са ми се случили. Мечтата, която не съм сбъднала. Мечтите трябва да са бързо оборотни. Трябва да ги сбъдваме веднага, в момента, в който имаме желание и вдъхновението да ни се случат. Какво прави една жена силна? Качествени минути, свободно време, само за себе си. И това не са мои мисли, това са думи на една многодетна майка, работеща многодетна майка. И тогава се замислих, че наистина във всеки един ден, всеки един ден от живота си, трябва да намерим качествените 5 минути само за нас, за да презаредим батериите. Тайната съставка на женския успех е, може би, мисълта за това, което идва след нас. Мисълта за другите, мисълта за семейството. Аз мисля, че имам тая суперсила и смятам, че това е суперсилата на благодарността.